Управителят на дружеството ви е сключил договор при явно неизгодни условия или е изтеглил пари от сметката за лични нужди. Или е пропуснал важен срок и дружеството е претърпяло загуби. Можете ли да го съдите? По член 145 алинея 1 от Търговския закон управителят носи отговорност за вреди, причинени виновно на дружеството. Отговорността е лична и управителят отговаря с личното си имущество и не е защитен от ограничената отговорност, предвидена за повечето търговски структури. Решението за образуване на съдебното производство се взема от Общото събрание на дружеството по член 137 алинея 1 точка 8 от Търговския закон, който гласи, че Общото събрание взема решение за предявяване на искове на дружеството срещу управителя или контрольора и назначава представител за водене на процес срещу тях. Решението трябва да се вземе с мнозинство от 1/2 от капитала, освен ако в дружествения договор или устава не е предвидено друго. Ако вие сте в подобна ситуация, не позволяйте увреждането да продължава. Свържете се с нас, линкът е в профила.